Сетне си направил жена и си изседил с него. Запомог те опонове, защото така е било на твоето величие. Да не бъде човек сам на земята и се владико. Запростри ръкаци от твоето светло жилище и съчетай ръба си яла. Тръпи си жени, защото те са съчетават мъж и жена. Съедини ги съглас, мечай ги на мътка на плътна и в плодно до тробе до добрият млечина. Защото на твое царство и силът и слава. Да отдай ти ли си ти до тези увек и веко. Божия раб Явор, Божия да мине жения в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Печалът Божия раб Явор, Божия да мине жения в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Печалът Божия раб Явор, Божия да мине жения в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията любине жене с Божия раб Явор в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божията любине жене с Божия раб Явор в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Венчава се Божията любине жене с Божия раб Явор в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Господи Боже, на слава и чест ги вечой. Господи Боже, на слава и чест ги вечой. Господи Боже, на слава и чест ги вечой. Слава и чест ги вечой. Господи Боже наш, славою и честью Святого Евангелия спреди. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во това време имаше сватба в Галилейски, Исусовата майка беше там. Покани беше на сватбата също Исус и учениците му. Их си привърши вието, казва Исусу, майка му видов няма. Исус си казва, какво имаш ти с мен и жена, още не е дошъл часът ти. Майка му рече до служителите, каквото ви кажа, скорете. Имаше там шест камени дьови, после за мене. По юдейски обичай, мирате на мен и подри мен. Исус им казва, на камените дьови, господа, и на поле, ако стадо се подапия, тогава по-долу поти се запазил, доброто видал да свика. Така Исус стори на човек и слънце в Калакалине и изпили славата си, и учениците повярваха в него. Не осъдително се усмири, да призоваваме Тебе Небесни Бъгвате и да казваме и Сина и Святаго Духа.